Мелина и в днешния клип ще си поговорим за какви книги имаме да четем през лятото. Знам, че всички имате проблем с четенето на книгите през лятото. Аз намерих решението. Трябва да направите четенето на книгите като игра. Да си зададете някаква задача. Ако прочета, да кажем, 30 страници на ден, аз ще получа еди каква си награда. И това действа. И то много. Просто следвайте задачата си, за да получите вашата награда. Ако имате по-добри родители, те ще ви дадат точно всичко, което искате. Така че, не сте късметлиите. Тъй като клипа е за какви книги имаме да четем през лятото, ще ви кажа аз какви книги имам да чета. Първата ми книга е "Ще се изненадате какво дават учителите". Грозното патенце! Грозното патенце! Което ние четем на малките си брати и сестри, за да заспат. Това е нещо много странно. Защо го правят учителите? Няма никакъв смисъл да четеш книги, които си чел, да кажем около преди 2-3 години, когато си бил на 5 или на 6. Няма смисъл. Втората книга е нещо подобно. "Котарака в чизли". Всеки човек е чел тази книга. Няма смисъл да я чете още веднъж. Няма смисъл. И третата книга, която няма, тя е направо коренно различна от другите две, е "Древногръцки митове и легенди". Това се чува в мозъка ми, когато започнаха да ни диктуват книгите, които трябва да четем през лятото. Много е странно, нали? Първите две са съвсем такива древосъчести и 99% картинки, да кажем около 2 изречения на страница, а следващата няма нито една картинка, само на корицата. И така, четвъртата книга е нещо подобно на "Древногръцки митове и легенди". "Похитителят на мълниите". Да, тя даже съвсем скоро ще направя клип, в който ви обяснявам каква е тази книга, защото се поразрових тук там и разбрах, че никой не знае каква е тази книга. Даже ще ви я покажа. Всъщност тя не е тук в момента, но ще ви покажа втората част от нея, която изглежда ето така. "Морето на чудовищата". Доста интересни книги, но са доста дълги. Писателят е Рик Райдър. Да. И ще го намерите абсолютно навсякъде тази книга. Да, ходих в толкова много книжарници и всичките ми казаха, че имат тази книга първа, втора и трета част. И аз купих втора, защото първи имам. Ще разберете в този край пише Пърси Джаксън и "Боговете на Олимп". По този начин ще разберете книгата. Това беше от мен, Лина. Долу в коментарите ми напишете какви книги имате вие за четене през лятото. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Чао и до следващия път. Гледайте!